И сега За Анелия вдигнете много шум. И вече тая вече ще направи бум. Новото парче пристига с много гръм. всеки ма се изневерява, само моят не. Всяка си го позелава, ама той не сте много верен бе. Моят мъж е най-добрия, мъж от класа, уникален не. Аз каквото позелая, всичко прави той и е само мой. Няма по